Хайде да разгледаме едно от най-свещените японски светилища, част от списъка на ЮНЕСКО. То се намира на остров Мияджима, на който навсякъде ще видите тези сърнички, които освен, че се играят децата, също така ще се опитат задължително да ви откраднат и храната, не се притесняват от хора, приближават се, може да се снимате с тях, да ги покалите. Преди да ви разкажа за светилището Ицукушима, нека се разходим с главната улица на острова, пълна с сувенири, напитки и храна. Ние опитахме различни коктейли, както и шишче от октопод и бекон, което не беше хич лошо, и един сладолед, който беше странен, защото беше с корнфлекс. Имаше и още много неща, които не успяхме да опитаме. По време на разходката ни се натъкнахме на тази необикновена каруца, теглена от човек, както и на младоженци, а след това се отправихме към различните светилища на острова, които са доста. Самото светилище Ицукушима представлява тори, нещо като японска арка, която разделя светското от свещеното. През деня успяхме да се приближим, когато беше отлива, вечерта, когато беше зализа и прилива, успяхме да снимаме светилището на фона на водата. А в следващата част ще видите още от нашето пътуване.